Тогава ще играта може да започне, айде! Айде! Ще допиша да се приближи македецата. Не, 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 мора нещо да сторим, не. Во право си, наистина трябва нещо да сторим, айде да видим. Що ги правим и ги видим после. Мърш, мърш, мърш! Веднъж да си замениш, веднъж! Не, не сакам, веднъж да си замените! Идва!